Съществува една свещена реликва, която от векове обсебва археолози, богослови, цели нации и вярващи от 3 световни религии. Златен съндък, изработен по прецизни указания, дадени лично от Бога. Носен от левитите, този ковчег отваря водите на Йордан, събаря стените на Йерихон и побеждава цели армии. Това е ковчегът на завета. Но къде се намира днес? Унищожен ли е? Скрит ли е? Или е пренесен далеч от Израел в друга част на света? Сред многобройните теории има 2, които изпъкват с особена сила. Едната твърди, че ковчегът е скрит някъде под храмовия хълм в Ерусалим. Другата казва, че от векове се съхранява в Етиопия, пазен от монаси. И двете версии се основават на дълбоки религиозни традиции, текстове и пророчества. Но само една може да бъде истина. Библията ни разказва, че ковчегът е създаден по Божие нареждане в пустинята по времето на Мойсей, Изход 25:10-22. Изработен от акациево дърво и покрит отвън и отвътре с злато, той съдържал 3 свещени предмета – скрижалите с закона, жезъла на Аарон и малко от манната. Но силата на ковчега не била в физическата му форма, а в присъствието на самия Бог, което той символизирал. Където бил ковчегът, там бил и Бог. А където Бог отсъствал, идвал съд. През вековете ковчегът бил пренасян по време на битки, тържества и поклонения. По-късно той бил поставен в храма, издигнат от Соломон. Но от определен момент в историята на Израел споменаването му изчезва. След разрушаването на първия храм и плена в Вавилон, ковчегът вече не се споменава като част от живота на народа. Във Втори летописи 35, трети цар Йосия дава заповед да се постави ковчегът обратно в храма, но не се уточнява дали това се е случило. И след това пълна тишина. Тази тишина се превърнала в загадка, която през вековете породила десетки теории, тайни мисии и дори смъртоносни конфликти. Една от най-приеманите еврейски традиции твърди, че ковчегът е скрит под самия храмов хълм в таен тунел, изкопан още по времето на пророк Йеремия. Тази версия намира подкрепа в Втори Макавеи 2:4-8, където се казва, че Йеремия по Божие откровение скрил ковчега в пещера на планината Нево, за да не попадне в ръцете на враговете. Според този текст, ковчегът ще бъде открит едва в последните времена, когато Бог покаже милост и събере народа си, но не всички вярват, че ковчегът е в Израел. На повече от 3000 км на юг, в сърцето на Африка, се намира едно място, за което мнозина вярват, че съхранява ковчега от столетия. Това е град Аксум в Етиопия, където се издига малка църква – Света Богородица от Сион. Там, според Етиопската православна църква, се пази оригиналният ковчег на завета. Не като символ, а като физически реален обект, който никой външен не може да види. Традицията се основава на древния текст Кебра Негаст – Славата на царете, според който царицата на Сава посетила цар Соломон и от тяхното съжителство се родил син – Менелик I. Когато пораснал, Менелик посетил баща си в Йерусалим и при завръщането си в Етиопия, Божията воля позволила ковчегът да бъде пренесен в негова родина. Соломон, научавайки за случилото се, не поискал връщането на ковчега, защото разбрал, че Бог така е постановил. Истина или мит? Този въпрос разделя учени, духовници и вярващи. Юдейската вяра отхвърля тази версия. За ортодоксалните евреи ковчегът е част от тяхното наследство, даден лично от Бога на Мойсей и не може да бъде притежаван от друга нация. От своя страна, ислямът също споменава ковчега в Корана, сура 2, 248. Той се нарича Табут и е знак от Аллах за легитимността на цар Саул – Талут. Въпреки че не е централен елемент в ислямската вяра, някои тълкователи смятат, че ковчегът ще се появи отново в края на времената като знак за Божията победа. А сега те питам теб, вярваш ли, че ковчегът на завета все още съществува?
остави коментар, за да знаем какво мислиш. А ако това съдържание ти харесва и искаш да достигне до повече хора, натисни бутона «Харесвам» сега. Това наистина ни помага. Истината е, че независимо дали ковчегът се намира в тунел под Ерусалим или в отдалечена етиопска църква, интересът към него не стихва. Напротив, в свят, пълен с религиозно напрежение и очаквания за свръхестествено разкритие, това древно ковчеже от злато може отново да се появи на сцената на историята и да промени всичко. В продължение на столетия никой външен човек не е успял да зърне ковчега, който според етиопската православна църква се пази в Аксум. Малка каменна църква, позната като Света Богородица от Сион, се охранява ден и нощ от един единствен монах, посветил целия си живот на това свещено дело. Той не може да се жени, не напуска никога територията на църквата и няма право да говори с външни хора за съдържанието й. Защо такава строга изолация? И ако наистина ковчегът е там, защо не бъде показан на света? През 2002 година британският журналист и изследовател Греъм Ханкок публикува нашумяла книга «Знакът и печата», в която твърди, че е проследил исторически и археологически следи, сочещи, че ковчегът действително е в Етиопия. Въпреки че самият той не е видял реликвата, Ханкок твърди, че е разговарял с монаси, получили устно предание, което се предава от поколения. Според неговата теория, ковчегът е напуснал Израел, преминал през Египет и Судан и в крайна сметка е стигнал до Аксум. Разбира се, мнозина учени, както и голяма част от юдейските и християнските богослови, отхвърлят тази хипотеза. Те я определят като мит, създаден с цел национална гордост или духовна романтика. И все пак, защо никой не може да надникне вътре? Ако ковчегът не съществува, защо е толкова строго пазен? А ако наистина е там, защо светът мълчи? Спри за миг. Помисли и ни напиши в коментарите. Според теб трябва ли ковчегът да бъде показан на света? Или е правилно да остане скрит до Божия час? И ако това видео ти е интересно, харесай го сега, за да достигне до още хора, които също търсят отговори. Междувременно, други теории разказват, че ковчегът не просто е скрит, а е предмет на политическа и духовна битка. През 2020 година в етиопската провинция Тиграй се случва трагедия. Според местни източници, въоръжени бойци атакуват града Аксум. Убити са над 700 души. Макар официално причината да е етнически конфликт, местни духовници твърдят, че истинската цел е била контролът над църквата, където се съхранява ковчегът. И тук възниква неудобен въпрос. Ако армиите на света са готови да воюват за златен сандък, какво знаят те, което ние не знаем? Дори в Ерусалим се извършват нелегални археологически разкопки под храмовия хълм, често пазени в тайна от властите, под натиск от ултраортодоксални групи, вярващи, че ковчегът е там и трябва да бъде изваден за възстановяването на третия храм. От другата страна, мюсюлманите гледат на тези действия като провокация и осквернение на свещената територия, което може да възпламени нова война в Близкия изток. И така, ако ковчегът се появи, кой има правото да го притежава? Израел, Етиопия, световната общност или никой? Ами ако ковчегът не принадлежи на нито една нация, а само на Бога? В исляма, както вече знаем, ковчегът, табут, не заема централно място, но се смята за знак от Аллах. Някои ислямски тълкователи вярват, че ковчегът ще бъде върнат на хората от Аллах като знак за настъпването на последните дни. Сходството с юдейските и християнски очаквания е поразително. Във всички случаи ковчегът е символ не само на история, но на съдбовен момент, който предстои. И тук искам да те попитам отново, какво мислиш, ще бъде ли ковчегът някога открит пред целия свят? Или ще остане в сянка до деня, когато Бог реши да се разкрие? Напиши ни твоята позиция. И ако още не си го направил, абонирай се за канала сега и натисни камбанката, за да не пропускаш следващите части от тази поредица. В следващата част ще навлезем още по-дълбоко
в пророчествата на Откровението, където ковчегът се появява, но не на земята, а на небето. А това преобръща всичко, което знаем. След като разгледахме двете най-разпространени теории, че ковчегът е скрит в Йерусалим или в Етиопия, възниква още една, още по-необичайна и често пренебрегвана възможност. Ами ако ковчегът на завета изобщо вече не е на тази земя? Ами ако Бог сам го е взел обратно при себе си? Тази идея може да звучи невероятно, но тя не идва от митология или спекулации, а от последната книга в Библията – Откровението на Йоан. В глава 11, стих 19 се казва нещо, което мнозина четат, но малцина осъзнават: «И отвори се Божият храм на небето, и се видя ковчегът на Неговия завет в Неговия храм. И настана светкавици, гласове, гръмотевици, трус и голяма градушка». Откровение 11.19. Това не е алегория. Това е видение на небесния храм, в който се намира самият ковчег на завета. Но как е възможно това? Нима ковчегът не е бил физически обект? Как се оказва на небето? Според някои богослови това е духовна представа, символизираща присъствието на Бога, което вече не е ограничено до едно място. Ковчегът, казват те, представлява не просто златен сандък, а Божието обиталище сред хората. С идването на Христос и жертвата му, завесата в храма се разкъсва и достъпът до Божието присъствие вече не минава през светилища и ковчези, а чрез вяра. Но има и други тълкувания. Някои християнски изследователи вярват, че ковчегът е буквално пренесен на небето, в невидимото царство на Бога, за да бъде пазен там до времето, когато ще бъде отново разкрит в съдния ден. И това мнение не е в противоречие с други библейски текстове, защото в Битие Бог взема Енох жив на небето. Илия също бива грабнат с огнена колесница. Защо ковчегът да не може да бъде взет? Погледнато в този контекст, мистерията се задълбочава. Ако ковчегът вече не е на земята, тогава нито Етиопия, нито Израел, нито която и да е религиозна или политическа институция може да претендира, че го притежава. Това би означавало, че само Бог има контрол над него и че ще го разкрие само когато дойде времето, време, което вероятно ще бележи началото на последните събития на земята. Спри за момент и помисли. Ако утре светът чуе новината, че ковчегът на завета е открит, какво ще стане? Ще има ли масови покаяния? Ще се възстанови ли храмът в Йерусалим? Ще започне ли Третата световна война? Или ще се появи лидер, който ще донесе привидна стабилност и ще убеди света, че това събитие е знак за нова ера на мир? В книгата на пророк Даниил 9.27 се говори за владетел, който ще сключи 7-годишен завет с много народи, но ще го наруши след 3,5 години. Мнозина тълкуват това като описание на Антихриста. Ако този човек се появи в момент на глобална криза и използва откриването на ковчега като доказателство за своята божествена мисия, мнозина ще бъдат измамени. А ти готов ли си за този ден? Остави ни коментар долу. Вярваш ли, че ковчегът вече е на небето? Или мислиш, че той ще се появи физически и ще бъде център на бъдещи събития? Твоето мнение е важно. И ако това видео ти помогна да разбереш по-дълбоко тази тема, харесай го сега и го сподели с приятел. Тези въпроси не са само за теолози, те са за всеки, който иска да бъде буден в последните времена. Друг интересен детайл в Откровението е, че точно след споменаването на ковчега се появява голямо знамение. Жена, облечена с слънце, с луната под нозете й. Мнозина смятат, че тази картина символизира Израел или църквата и че тези събития са тясно свързани с последните времена. Това означава, че появата на ковчега, независимо дали небесна или земна, е част от пророчески часовник, който вече тик-така. Ами ислямът? Какво казва той? Както вече споменахме, ковчегът е споменат в Корана като табут. Някои тълкователи смятат, че в края на времената той ще бъде върнат като знак за победата на истината и като знак за връщането на пророка Иса,
Исус, който според исляма ще слезе от небето и ще унищожи измамника Даджал. Изненадващо или не, и трите монотеистични религии очакват нещо свързано с ковчега в края на времето, но всяка го тълкува по различен начин. И може би именно в този сблъсък на тълкувания и очаквания ще се роди последното изпитание за човечеството. И преди да преминем към финалната част, не забравяй, ако още не си се абонирал за канала, направи го сега и натисни камбанката. Така ще си сигурен, че няма да пропуснеш последната част, в която ще говорим за най-важния въпрос. Какво ще стане с света, ако ковчегът се появи утре? Представи си, че ставаш една обикновена сутрин, пускаш телевизора или влизаш в телефона си и всички новини са спрени. На екрана има само едно изображение. В сърцето на Иерусалим група археолози, заобиколени от войници, изваждат древен златен сандък. Репортери се тълпят на мястото, политици правят спешни изявления, главни равини плачат. Лидери на големи религии летят към Израел. Официално съобщение: ковчегът на завета е намерен. Това вече не е легенда, не е мит, не е теологична теория. Това е реалност. И в следващите часове, дните и седмиците, цялата човешка история ще влезе в нов етап. За евреите това е знакът, че времето за изграждане на третия храм е настъпило. Храмът, който в техните очи е нужен, за да бъде възстановено Божието присъствие сред народа. За ортодоксалните общности това събитие ще бъде не просто радост, а духовен дълг. Ще започне организиране, проекти, дарения, протести и, вероятно, конфликти. За мюсюлманския свят, особено за тези, които почитат храмовия хълм като третото най-свято място след Мека и Медина, това ще се възприеме като заплаха, провокация, дори като обявяване на свещена война. Защото всяка стъпка към възстановяването на храма може да означава разрушаване или преместване на купола на скалата или джамията Ал-Акса. Това няма да бъде просто духовен дебат, това ще бъде геополитическа експлозия. А сега си представи, че се появява лидер, харизматичен, спокоен, убедителен. Световните медии го наричат гласът на мира. Той предлага решение, договор, който дава правото на Израел да възстанови храма, но без да унищожава мюсюлманските обекти. Всички страни се съгласяват. Подписва се международен пакт за 7 години. Според пророчествата в Даниил 9.27, точно това ще се случи в последните времена. И точно този договор ще бъде нарушен в средата на периода. Мнозина ще вярват, че този миротворец е Месия, но според Библията той ще бъде антихристът. И така, какво ще правиш ти, ако това се случи утре? Ще се върнеш ли към Бог? Ще паднеш ли на колене или ще кажеш: ще помисля по-късно? Може би няма да има по-късно. Напиши ни в коментарите как мислиш ще реагира светът. Ще се покае ли човечеството или ще се остави да бъде измамено? Ще започне ли истинското търсене на истината или нова ера на фалшива светлина? А ако този видеоклип ти е дал прозрение, помогнал ти е да видиш колко реални са духовните неща, харесай го сега и го сподели с други. Може би някой ще бъде докоснат точно чрез теб. И ако си с нас до тук и искаш да ни подкрепиш, можеш да го направиш чрез бутона «Супер благодаря», «Супер thanks». Ще го откриеш точно под видеото. Символът е сърце с доларче вътре. Като натиснеш там, можеш да избереш малка сума, с която да подкрепиш нашето служение. Това е начин да покажеш, че цениш труда, изследването, молитвата и времето, които влагаме в създаването на съдържание, основано на Библията. Нямаме спонсори, нямаме големи дарители. Всичко се гради благодарение на такива като теб, които казват: това си заслужава. Дали ще е 1 лев, 5, 20 или колкото пожелаеш, всяка помощ е благословение, която ни позволява да продължим да създаваме материали, които говорят на сърцето и отварят духовни очи. Абонирай се още сега, ако не си го направил. Натисни камбанката.
Сподели този клип и ако можеш, остави ни супер благодаря като знак на признателност, защото може би ковчегът наистина ще се появи, може би вече се движим към най-важния момент в човешката история, а Бог търси не място, а сърца, в които да обитава. Благодаря ти, че беше с нас. Нека Господ те благослови и опази. До следващото видео.